Номер 2. Искаш. Тежък нокаут! Ето за това казват, никога не взимай Тежък нокаут! от непознат. 10-годишно момче разказва как е получило изключително притеснително обаждане. Докато било само вкъщи, непознат мъж му се обадил и го попитал как се казва. Той отвърнал, Еба те! а разговорът продължил последния начин. Пустичката да ти го тураде, ви, майката да ти еба. Само на какви се курут ядеш, педерас? Аз на майки ти Андрена бе сводник, мама ти да еби спермата. Чуеш ли ме, Гугъл? Аз ще еба майки ти, тебе ке теба. Направи се на тарикат ти праща мафията и майката ще еба. Мама ти да еби гнусната сперма, но аз се биеме, мама ти да еба. Аре бе, стани! Бам, мама ти деби, педерас, умри мама ти, ева мама ти деба. А на тарикат ли се правиш, мама ти деби, педерас?